Какво едеш там? Какво едеш? Така ми се е сторило. Защото аз много обичам да ям. Да, непрекъснато съм гладен. Даже нощем си лягам с нож и вилица. Ако сънувам нещо, което става сега, веднага таки. Защото много предизвикателства, която и телевизия да пуснеш, навсякъде готвят. Готвят като ненормални. Той би стана народа полудел от глад, те продължават да го дразнят. Обаче възниква въпроса, това дето го готвят, кой го? Кой го еде? Това не го показват по телевизията. Може би не става за ядене. Именно това ме накара аз да се запиша в такова кулинарно шоу, кулинарно предаване, да се запиша с публика, масовка. Седнах на първия ред, видях какви продукти изкарват. И от това стана нещо много страшно. Значи централния мозък отказа да работи, остава да работи само храпначния, с долната си част. И докато водиш да говориш как в тези тенчерки, ние ще си направим манчишки, които ще си хапнем. Устата ми се отвори като на булдог. И като музика по качката и фун. Всичко нагълтах. Навърнаха се отгоре ми бой, късна. И се оказа, че станах много популярен, защото директно ме даваха по телевизията. Стоп! Ти там какво едеш? Какво едеш там? Така ми се е сторило. Защото аз нощи ядох. Ядох сандвич със свинско филе. На сън. Събуждам се, захапал съм ръката на жена ми между двете възглавници. Няма да стана канибал, обаче се тревожа. Защото на консервата пиле има нарисувано пиле, на консервата риба има нарисувано какво? Риба, нали? Риба, разбира се. Обаче на консервата Uncle Ben's има нарисуван негър. Абе, какво слагат вътре тия хора, бе? Това да не е някоя консервна фабрика на Волен Сидеров. Стоп! Ти какво едеш? Ти какво едеш? Чу така ме гледаш? А ти си на диета! Мене диетите много ме изнервят. Много мразя ги диетите. Като съм на диета се изнервям и започвам да се храня. Обилно да се храня. Ето това може да познаете, че съм на диета, като ме видите да ям много. Тогава съм на диета. Те сега много рекламират това. Разделното хранене. Аз, както се помня, съм си все на разделно хранене. Като се храня, хубавата храна на едно място, аз на съвършено друго. Сега реклами, от всякъде се тича, това не е, това не пиете, това. Хората се побъркаха. Да, всеки ден реклами. Hyundai. И на вечер Hyundai. Ми да, астика. На една ръка разстояние. Ми направете мастика. На 4 крака разстояние. Хората се побъркаха от тези реклами. Слушам дама, пенсионери си говорят, един и вика на другия, надуха ми главата с това. Памперс. Добре, пробвах ги. Сникърс ми харесва повече. Реклама, млада, 18-19 годишна, се маже с някакъв крем, който от краставици. Че колко краставици се правят за толкова милиони кремове? Къде ги събират толкова краставици? Мажи се и вика, ето вижте, забележете, колко съм опъната и ще бъда много опъната. Това е ясно. Но теб си първа ти предстои да бъдеш много опъвана. Но защо не го изпробвате някакво 80 годишно да видим как ще стане там опъването? Вероятно с макари. Да, реклами. Толкова учил рекламите от време на време ги прекъсват с някой филм. Аз имам чувство, че ще стигне до там рекламите да ги прекъсват с реклами. Да, лъжа, не вярвайте. Имаше една реклама, по телевизията даваха един на един джип се облегнал и пие бира. А в това време тук в реката един караше една лодка. И този с лодката рак се обърна. И тогава той да пиеше бира там на джипа, трак скочи, извади го и като го извади веднага, му даде да пие бира. Лъжа! 10 пъти скачам в фонтана пред президентството. И като ме извади полицията, не ми дават нищо за да ни запиене, само бой.
защото съм нарушавал обществения ред, понеже минавали чуждестранни делегации, влизали вътре в президентството, а те, чуждестранните делегации, какво правят в президентството? Те затова, като ми се питат най-рогарната нещо от чуждестранните делегации, те... Каква хубава кухня имате!